Добър вечер, уважаеми зрители и слушатели! Вие сте с лайв стрим предаването за жената. С вас е Анжела. Тази вечер ще ви срещна с прекрасната Мария Филина. Тя е лайф коуч и мотиватор и успоредно с това играе ролята на майка, която винаги с любов подкрепя. Подкрепя детето. Детето, което в новото време пред себе си има възможности. Ще ви потопим в една уникална среща, в която да разберете повече за това как коучинга помага да развием себе си и в същото време как да запазим детето в нас, родителя, който вече е уравновесен, любящ, вдъхновяваща фигура за своето дете и възрастния мъдрец, който знае как да осигурява с вътрешния си ресурс това, което ни е необходимо, а именно здраве и просперитет в личен и професионален аспект. Добър вечер, казвам на Мария Филина. Как се чувстваш и в какво настроение те откриваме? Добър вечер, Анжела. Добър вечер на всички мили дами, които ни слушат и ни гледат в твоето предаване. Благодаря за поканата и за уникалната възможност да разговаряме по темите, в които сме се насочили, а именно в себепознанието и в преоткриването на всички нас като едни успешни, мъдри и едни прекрасни жени, които отглеждат невероятни деца, дават им стимул и мотивация да продължават напред. Така е, съгласна съм с това, което споделяш. Прекрасни наши зрители и слушатели, в коментари може да споделите вашите въпроси към госта ни тази вечер. Сигурна съм, че ще любопитствате по различни теми, които засягат и вашия личен професионален свят. Както знаете, нашата прекрасна Мария е лайф коуч. Освен това е мотиватор. И винаги знаете, че мотиватора ще намери онази подправка, с която да ви вдъхнови, за да вървите в желаната от вас посока. Мария, разкажи ни сега за себе си, с какво точно се занимаваш, защото ти си една интересна фигура, ярка фигура в и личен, и в професионален аспект. Казвам се Мария Филина и съм на 39 години. Имаме син на 9 години. В последната една година активно се занимавам с личностно развитие, с така насоченост, коучинг и личностно развитие. Имам над 15 години опит в сферата на маркетинга, на продажбите, на логистиката, на доставките, но дойде момента, в който реализирам една своя мечта, свързана с това да имам професия, която се занимава с душата на човека. И дойде именно този момент, за да започна да се развивам в тази насока. Интересът ми всъщност в сферата на личностното развитие, на себепознанието е породен от факта, че към настоящия момент в сферата на все повече навлизане на технологиите, ние се отдалечаваме един от друг и забравяме да се вглеждаме, да контактуваме, да имаме една комуникация, която ни дава чувственост, свързвани един с друг. Така че все повече хора се обръщат към нас, специалистите, с фундаментални въпроси, свързани с страха, с отчуждаването на това един към друг. Връзките, които имат, стигат до ниво, в което започват да бъдат без развитие и всеки търси отговор и то бърз на въпроса какво се случва, защо стигаме до тук, аз съм супер, дамата ми е прекрасна, имаме уникално семейство, но има едно но. Така че тук е нашето място да се включим, да съпътстваме нашите клиенти и всъщност да им отворим възможностите да погледнат по един друг ъгъл на взаимоотношенията си, на личния си просперитет, на плановете, които искат да осъществят с лекота, да достигнат до крайния резултат.
Темата е много дълбока. Дами, задавайте своите въпроси. Днес 3 от вас ще имат възможността да получат своя подарък, който ще обявим в края на нашето предаване. Останете с нас, за да научите още. Мария, разкажи ни за коучинга. Всеки ли може да бъде всъщност коуч? Защото масово хората започнаха да се интересуват от личностно развитие, но дали всеки е подходящ за това да бъде лайф коуч, както си ти? Първо ще започна с това, че коучът всъщност е професионалист, който, както казахме, съпътства своите клиенти, осигурява им една среда защитена, в която те могат да видят, да анализират възможностите, като разбира се ги подкрепя, мотивира ги да достигнат от настоящата си точка до резултата, който желаят. За да бъдеш коуч, всъщност е необходимо да се интересуваш първо от позитивна психология, да си преминал редица обучения, които са свързани първо с лична трансформация, за да можеш от своя опит да предадеш всичко на твоите клиенти от първо лице и след това да имаш желание да развиваш света, да помагаш и да бъдеш наистина в помощ на обществото. Тъй като ние всичките взаимодействаме в една вселена и сме тук, за да продължим напред и да се усъвършенстваме и да бъдем по-добри, по-даващи и по-приемащи. Така е. Дами, съгласни ли сте с това, което прекрасният ни лайф коуч тази вечер споделя с вас? Запишете в коментар своите въпроси, не се колебайте да ги задавате, за да научите повече за себе си, защото в крайна сметка ние се обменяме така или иначе, непрекъснато. Но коучингът помага много по-бързо и по-ефективно да достигнем до онова, което вътре в нас сякаш не го виждаме. Аз тук ще си позволя да добавя един много интересен пример и съм сигурна, че на вас това ще ви помогне да нагледите своя живот и път. Представете си, че имате една прекрасна стая, в която трябва да прекарате определено време. След малко ще проверим вашите коментари, ще отговорим с нашата гостенка. И влизайки в тази прекрасна стая, имате един уникален персийски килим. Но под него решавате да поставите ваш ботуш. След това поставяте друга обувка. И така цялото пространство под персийския килим се изпълва с обувките ви. Как смятате, ако вие ме поканите във вашият прекрасен дом и тази невероятна стая на чудесата, да наречем с символ и с лек хумор, дали ще се чувствам комфортно, стъпвайки върху този персийски килим? Как мислите? Можете ли да отговорите в коментар? Защото това са всъщност вътрешните бариери на човека. Тези обувки. Било то страхове, било то травми, било то комбинация от различни емоционални състояния. Надали ще е толкова комфортно. Но това ще си отговорите за вас самите вие. Мария, аз смятам, че днес не е необходимо да ходим по персийския килим с купчина травми, проблеми, блокирани вътрешни състояния на нашия свят. Какво би ни препоръчала ти в един такъв модерен свят, в който живеем днес? Как да се справим с стреса? Как да редуцираме всички тези дисбаланси вътре в нас, това напрежение, тези конфликти, дори ако мога така да се изразя? Първо бих казала, че конфликтите, които
се зараждат в нас, ние сами сме производители, т.е. създаваме тези наши конфликти, когато първо пренебрегваме себе си. Т.е. искаме да направим нещо, но всъщност потискаме желанието си и правим нещо свързано с удовлетворяването на хората около нас. И всъщност така се поражда конфликта. И ако той не бъде така разрешен в скоро време и не разберем, че всъщност потискането води до напрежение, до състояние, в което ставаме изнервени, то се отразява на нашите деца, на нашите семейства. И в свят, в който сме свързани предимно чрез онлайн системи, бързаме от сутрин до вечер, ангажирани сме с хиляди задачи, справянето с стреса е личен избор. И той може да бъде успешен, когато първо обърнем внимание на себе си, спортуваме, движим се в природата, така нареченото заземяване, както и ти знаеш. Колкото повече се движим в природата и правим разходки, се свързваме с нея и освобождаваме напрежението си. Спорта, хобито, срещите с приятели, които ни зареждат, времето с семейството, което е незаменимо и дава толкова много енергия. Смятам, че по този начин, когато се свързваме повече и сме заедно, е една много добра рецепта за справяне с стреса и напрежението, които трупаме всеки ден, движейки се и работейки за себе си, за децата, за семействата. Пътуването също е част от невероятните преживявания, които са ми любими на мен и обожавам да пътувам. Танците също са част от моето ежедневие, така че препоръчвам на всички да танцуват, да пътуват, да разговарят, да се наслаждават на живота с удоволствие, защото живота е тук и сега и хващайки тези моменти и наслаждавайки му се, всъщност ние взимаме с пълни шепи ръце от живота и можем да кажем след 50, след 60 години, ето аз живях достойно, насладих се на живота и се чувствам прекрасно. Знаете ли, дами, тази вечер много набързо прелистих в кавички новинарската емисия, късната, която беше преди 2 часа, и видях репортаж за 104 годишна дама, която скача с парашут на височина 4000 метра. Дори мисля, че за рекордите на Гинес кандидатства въпросната дама. Как мислиш, Мария, дали дамите в днешно време са готови да скочат с парашут? Силно се надявам и вярвам, че все повече дами ще опитат от това невероятно изживяване, така че да им даде онази тръпка и онази подправка, за да кажат, това беше най-невероятното преживяване, което съм си подарил за себе си. Да, защото в крайна сметка, ако се замислите, тези 4000 метра много бързо ви отвеждат от небето към земята. За много кратък период от време, което даже можем да го обявим за тук и сега. В следващия момент нямате време да мислите, защото трябва да дишате. А от друга страна имате най-ценното – тялото. Тази технология на този етап от вашето движение. И всъщност това е един танц, ако мога така да затворя темата, нали? Да. Все пак, ако искате да опитвате от това изкуство на майсторските скокове, ви препоръчвам да го направите наистина в професионална среда, защото например в Дубай това е много модерно, но не толкова да скачате с самолета, т.е. от самолет, а по-скоро от високи сгради. Скайдайвинга е много модерно изкуство. Така че
Вие ще изберете най-доброто за вас, така че да се и разтоварвате, и да се вдъхновявате, и да се мотивирате. Сега ще видим малко коментари. Мария Петкова. Добър вечер, прекрасни дами. Добър вечер, Мария. Задай своя въпрос. Ти си в една прекрасна държава, Швейцария, където със сигурност стандарта на живота мотивира наистина много бързо човек да се развива и там няма време за оплакване, нали? Евтимка казва: абсолютно съгласна съм, прекрасни дами, с вас. Благодаря за подкрепата, за прекрасните емотикони, които изпращате. Задавайте своите въпроси, бъдете смели, защото наистина в сферата на личностно развитие имате какво да вземете и от нашата гостенка Мария, и от мен като водеща. Баба Конте. Баба, да, баба в случая. Така, тук имаме някаква ситуация, която засяга нещо, което не е по нашата тема, свързано с някакви финансови средства. Не се занимаваме с такъв тип теми. Има си институции, към които може да се обърнете, но ви уважавам мнението и поста. Така, прекрасни дами, продължаваме нататък смело. Не забравяйте да останете с нас до края, за да видим кой ще получи подарък. 3 от вас ще получат подарък от Мария. Ти си майка. Ти си жена, която не спира да се развива. На какво те научи твоето прекрасно дете и реално как това ти помага и в професионален аспект? Знаеш ли, все повече нашето дете ни учи на търпение, на любов, на споделеност, на всичко това, което, да кажем, преди 10 години бяхме по-млади, беше по-различно. Семейството е една важна част от живота на човек и то е успешно и всички живеем в хармония там, когато почитаме и уважаваме всеки един като личност и като част от цялото. Тъй като и детето, и партньора, и ние като дами, майки, и жени, и домакини сме всъщност личности. Ние се развиваме както самостоятелно, така и в част от цялото. Така че семейството е изключително важно за мен и детето всъщност ние го раждаме от любов, от изобилие, за да даваме. И ако можем да го сравним с едно храстче, което поливаме, след време то става дърво, което има своите корени. Ние продължаваме да поливаме и сме готови да подкрепяме по пътя нашите деца, за да бъдат готови, да бъдат успешни и щастливите родители отглеждат щастливи деца, успешни младежи, които могат да поемат по пътя на живота готови за предизвикателства, за развитие, за любов и за споделеност. Съгласна съм с теб. Но знаеш ли, като че ли днешно време толкова много са отношенията, които се разпадат, че понякога това наистина много дълбоко влияние оказва върху развитието на децата. Какво би казала в тази насока, когато наистина са налице травми в отношенията между партньорите? Как това всъщност да го трансформираме, ако мога така да те попитам, и всъщност как бихме помогнали на децата си? Защото в крайна сметка те наистина са пред нас. Те са един прекрасен клон от това дърво и този клон би трябвало да даде и някакви плодове. Така е, съгласна съм с тебе. Както знаем, няма човек без травми. Те се появяват от детството, от рода, от родова система, наследяват се, припознават се в средата, в която едно дете живее. Но всъщност ние от любов към нашите деца, смятам, че с вяра, с любов и подкрепа сме в състояние като родители, като майки, със своята енергия да
подкрепиме нашите деца и да минимализираме образуването на травми в тяхното детство, за да живеят и да бъдат пълноценни личности след това. Както знаем, има редица травми, които така водят до разрушаване на взаимоотношенията и те са познати на всички нас. Това са травмите, свързани с отхвърлянето или родителското отчуждение, травмите, свързани с перфекционизма и мазохизма като начин за изразяване на любов. И тези травми, проявени дори в 1% в една връзка, биха могли да доведат до нейното разпадане, в случай, че, разбира се, не се осъзнаем и не предприемем мерки да отработим нашите травми и да не ги пренасиме на нашите деца. Да не отразяваме ефекта, т.е. да не проявяваме ефекта на огледалото, отразявайки това върху тях. Така е. Не е лесно. Тази тема за травмите е изключително много аспекти има и съдържа изключително много елементи, на които трябва да се обърне внимание. Това е както едно камъче в една луксозна обувка и това камъче сякаш не го виждаме, но същевременно той е там. И колкото и да е луксозна обувката, някак се не можем да стъпваме елегантно и стилно по червения килим. Така е. Все нещо не ни е както трябва и в крайна сметка нараняваме не само крачето си, ходилото, но и си проваляме буквално вечерта. Ако събитието се случва вечерта късно. Разкажи ни сега какви са твоите програми, по които ти работиш и какво всъщност ти си завършила. Знам, че си била част от Академия Щастлив живот с прекрасния ментори Стояна Нацева и Жени Маркова, която живее в Канада. И какво всъщност ти ще препоръчаш на дамите? През какви програми за личностно развитие да преминат? Бих препоръчала на всяка дама, уважаваща себе си, която е решила да се развива в сферата на личностното развитие, на това да опознае себе си, да има повече енергия, да бъде в позитивна форма, т.е. висока вибрация, благодарност, любов, всяка една програма всъщност е насочена към себепознание, към усъвършенстване на себе си. Така че всяка една програма би могла да бъде полезна за всяка дама. Лично аз в Академия Щастлив живот преминах през 4 или 5 програми, свързани с коучинг школа за родители, NLP, Аз съм всемогъщ, сега приключи, основи на коучинга, и всяка една от тях лично на мене ми даде една част от мозайката, която допълваше останалите, и продължавам да се развивам. Предстоят ни други програми, свързани с коучинга, едногодишна програма, която разглежда различни аспекти от личността, като себепознание. Така че препоръчвам на дамите да инвестират в себе си с доверие, разбиране и да приемат всяка една възможност, която си позволяват да имат, за да бъде тяхната пътеводна светлина напред. Много ти благодаря за тези препоръки. Тези от вас, които се интересуват от обученията, свързани с Академия Щастлив живот, може да посетите Фейсбук страницата. На български записвате Академия Щастлив живот и там ще се запознаете по-подробно с предстоящите обучителни програми. Сигурна съм, че ще останете много доволни, защото Мария, тя е изключителен кадър, който наистина днес тук пред вас смело може да заяви, че се заслужава не само инвестицията в обученията и в тренингите, но и това, което тя вече може сама да произвежда от себе си за своята аудитория. Нали така? Така е. И разбира се, ти продължаваш смело напред. Да, така е.
Мога да ти пожелая само успехи от тук нататък и разбира се, дами, подкрепете я. Мария, в какви инициативи участваш ти? Доколкото знам, ти си свързана с една много интересна европейска асоциация за терапия на тялото и Български институт, който се занимава с аналитична психотерапия. Можеш ли да ни разкажеш малко по-подробно и изобщо какво представлява всичко това като обучение, като система за развитие на човек? Тази година се проведе 18-я международен конгрес на Европейската асоциация по психотелесна терапия от 7 до 10 септември в София с главен организатор госпожа Мадлена Алгафари, където бяха разгледани теми, свързани с личността като идентичност във времена на преход, реконструкция, деконструкция, конструкция, т.е. разглеждаше се въпроса за свързаността на идентичността с емоции, чувства, тяло, за това как се развиваме като личност и връзката между дух, тяло и психика в глобализацията към настоящия момент. Така че този конгрес беше изключително интересен, наситен със събития, лекции, международно участие, практически упражнения и аз лично се записах, тъй като нашата кума всъщност ми подсказа за това събитие и от интерес го посетих. Беше изключително интересно и обогатяващо със своите знания, практически упражнения и дава един по-различен поглед, освен личностното развитие, за което ние всички така се обучаваме и знаем, там упражненията и обучението е насочено към свързаността на ниво психика, разум, т.е. психика, тяло и душа. Всеки ли може да се включи в този конгрес? Този конгрес е както за любители, така и за професионалисти, психотерапевти, хора, които се интересуват от психология, така че беше отворен за посетители. 6 месеца преди неговото стартиране се разпространяваха билетите и всеки, който се интересува, би могъл да се запише и да участва в този невероятен проект. Виждам, че това много те обогатява, защото начинът, по който споделяш, вътрешно се усеща една много интересна нотка, изкрана някакси мотивация. Така е. Как ти мотивираш себе си? На база на цялата тази ситуация около нас. Виждаш какво става в глобален аспект. Една част от хората преживяват, разбира се, тези реалности, друга част съвсем друг живот живеят, но все пак знаеш в момента какви обстоятелства има навсякъде по света. И финансови, икономически, политически, военни. Но как ти успяваш да се мотивираш на фона на цялата тази ситуация? Как успявам да се мотивирам? Вътрешната мотивация е част от процеса, който ни държи на пътя. Разбира се, има моменти, в които всеки от нас изпада в ситуация, която, т.е. в състояние, което така е малко по-демотивиран, но успяваме с инструментите, които познаваме добре, да влезем в ресурс, да се енергизираме и да продължим смело напред и всъщност хората около нас да не участват, да не разберат за състоянието, в което за момент сме изпаднали. И инструментите, с които разполагаме ние и познаваме, са уникални и успяват за кратко време да покажат отново посоката, която за момент може би си изгубил. И разбира се, книгите, които четем, свързани с личностно развитие, мотивация, са голяма част от фона, който допълва всичко, което имаме. Целите, които си поставям, много ме мотивират. Процеса,
по достигането на ежедневните задачи, които имам, много ме мотивират. Детето ни също е един уникален мотиватор, така че всички заедно успяваме да дадем и на другия, и на себе си. Децата наистина много мотивират, но не само. Ние наистина зависим от вътрешния си свят, преди всичко от него, защото в този вътрешен свят има достатъчно информация, а вече външната мотивация избираме дали тя да ни ръководи или не. Но в крайна сметка да сте мотивирани, това означава, че намирате смисъла в живота си, в новия ден. И аз тук ще ви провокирам всички вас да се замислите какво като смисъл днес аз задавам за себе си и своя живот. Какво точно като смисъл? Какъв ще бъде смисъл на новото ми аз, на новия ми ден? Мария, ти си една невероятна ярка млада дама. Личност, която съдържа в себе си изключително много интересни настроения, емоции, състояния, избори. Това е една уникална палитра от цветове, ако мога така да се изразя на езика на изкуството, с която ти рисуваш живота си. Какво ти предстои тази следващата година? Какво да очакваме от теб? Какви нови проекти? Можеш ли да ни споделиш, да ни загаднеш поне? Разбира се, с удоволствие. Към настоящия момент извършвам онлайн консултации, свързани с себепознание и личностно развитие чрез коучинг метод, естествено. В следващите 6 месеца до 1 година изграждаме в момента YouTube канал, предстои изграждане на интернет лична страница, работя и обмислям няколко програми, свързани с личностното развитие, с интересни подтеми и заглавия, които всяка дама може да избере за себе си според темата, която иска да отработи и да разбере повече по нея. Така че предстоят интересни проекти, обмислям и уебинари, свързани с това как да познаеш личността до тебе, само по характера, по думите, които използва, как изглежда човека, някои отличителни белези на тялото издават голяма част от характера, така че може да очаквате в следващата 1 година интересни теми, свързани с личността и себепознанието. Много ти благодарим за тази информация. Аз лично съм в наистина очакване и то вдъхновяващо за това, което предстои да видим и да научим от теб. Защото всички ние, дами, можем да се развиваме, когато се споделяме една друга, както се казва. Ние принадлежим една на друга, защото сме жени. Не случайно нашето предаване е за жената. Защото вие, правейки това, което правите днес, тук и сега, с вътрешна мотивация, с смисъла, който задавате, а той винаги е към еволюция, към мъдростта, към любовта, към живототворящата енергия и реалности, ние всъщност така търсиме самишлениците, които наистина говорят този език. Но те пък ще говорят не само този език, а ще обогатят нашия свят с техния език. Ето защо оставете отворена своята врата за новото, за знанието, за жената. Мария, много ти благодаря за това прекрасно гостуване. Искам да те провокирам сега с нещо много интересно. Това не е в сценария на нашата среща изобщо, но Мария, ти снощи присъства на един мой уебинар, свързан с жестове и комуникация, където работим с езика на ветрилото. Можеш ли да вземеш това прекрасно ефирно ветрило, в което ти вложи снощи много любов и само да ни покажеш как ще кажем на дамите обичам ви? Искам да споделя с дамите сега за секунда.
че вебинара, който организира снощи Анжи, беше уникален и всъщност ни отвори едни врати на древността, които са актуални и към, и към днешната ситуация. И изключително интересен и обогатяващ беше този вебинар, за което много ти благодаря. Сега ще се опитам да ви покажа това, което научихме снощи от Анжи. Анжи, моля те да ме коригираш, ако не успея. Не сме го практикували, имайте предвид днес в предварителния ни разговор, тъй като се наложи даже и промяна на часа на излъчване на предаването, както сами виждате, поради форс-мажорни обстоятелства. Но снощи лайфа продължи 4 часа, от 22 до 2 часа. И разбира се, дамите разбраха какво означава да използвате ветрилото като един елегантен аксесуар, а не просто като една дама, която се бори с този аксесуар и извъртат ръце по един много така тежък, изкуствен начин, което я прави, меко казано, много семпла и обикновена, но простовата жена. Аксесуара предава една класа, стил и съм сигурна, че жени, особено които се занимават с личностно развитие, с философия, с бизнес, с мъдрост и с това да бъдете една нова жена, може да се потопите не само в знанията от древността, където възниква този аксесуар. В Древен Египет възниква този аксесуар, ветрилото. По-късно гейшите в Япония го вземат, защото виждат, че има смисъл да го вземат. А през 17 век вече се работи върху език, който е изписан само с движенията, които вие ще видите сега. Днес ще ви демонстрираме съвсем малка част, защото винаги има много точе, което стои пред вас, а то е вашия избор да се развивате и да търсите. Мария, нека да кажем на дамите как ще се съгласим с отговора да. Как? Без да поклащате глава. Ето Мария Петкова се включва от Швейцария. Уникални сте, този вебинар с нощи наистина беше незаменим. Много мъдрост учим с теб. Анжела, благодаря. Благодаря ви, дами. Вие сте жена на мъдростта в изначалната си фаза. Носите това в ДНК, последните 3 кода на ДНК, 10, 11 и 12 код от слоевете на ДНК са свързани с вашата божествена мъдрост. Но докато стигнем до тази част от развитието си, преживяваме много неща. И да, как ще кажем, без да клатиме глава. Забранява се клатенето на глава. Не сте рок-звезда, не сте на сцената заедно с някои от най-известните рок и метал банди. Вие сте жена на мъдростта. И жестът беше, както видяхте, ветрилото се държи в дясната ръка и леко се почуква тук. С коя част? Можеш ли да проявим пак, да покажеш? Ето тази част, вижда се как ветрилото вътре е събрано, а не обратно. Я покажи другата част, където се вижда. Да, тази дървена част, която поддържа това вътрешно платно. Така, а когато искаме да кажем не съм съгласна с вас, почуквате с дясната ръка от лявата страна. И когато аз искам да съм отворена за вас, защото искам да уча от вас, аз съм открита, екстровертна, да се развивам чрез всички вас, как ще направим, да покажем, че се интересуваме от това да общуваме, да се откриваме за вас. Готова съм за вас. Как правиме? Пред нас. Точно така. Отваряте ветрилото пред вас. И вече ако аз искам да кажа, искам да говоря конкретно с теб, тук ветрилото пак го отваряме, но вече отиваме на нивото на очите и показваме, че искаме да говориме. В центъра на ветрилото гледате. И
в заключение искаме да кажем колко ви обичаме с прекрасната Мария. Нека да го направим жеста за това, че обичаме. Как беше? Тръгваме от дясно и стигаме до брадичката, тук отдолу. Красиво, елегантно. Това означава, че наистина сме щастливи да бъдем тази вечер с всички вас и се надяваме отново да бъдем заедно в следващите епизоди. Мария, в края на нашата среща можеш ли да обявиш каква ще бъде твоята символична награда под формата на подарък за нашите 3 дами, които, имаме едно условие, в края на срещата, след като приключим лайфа, се свържат с мен. Първите 3 дами се свържете с мен на лично съобщение във Facebook Анжела за жената. И ще получите своите 3 подаръка. Какви ще бъдат те? Нека да чуем от нашата прекрасна Мария Филина. За нашите прекрасни дами, изненадата, която съм подготвила, са 3 безплатни консултации за първите ти 3 дами, които се свържат с теб в рамките на 15-20 минути, за да разговаряме по личните теми, за които желаят да получат така подкрепа от мен. Така че пожелавам на дамите да бъдат активни и да вземат така с удоволствие подаръка, който споделям с вас. Благодаря ти за поканата. Беше невероятна чест и удоволствие за мен да съм гост в твоето предаване, да се представя пред дамите, пред аудиторията, която споделяш ти и която те обожава, аз съм сигурна. Ти си невероятен човек, един ментор, който дава толкова много знания и толкова много мъдрост. Така че пожелавам успех на твоето предаване, на твоите така бъдещи проекти и разбира се, пожелавам на всички дами да бъдат във високата вибрация, да дават от любов, от изобилие, да бъдат мъдри, да се умяват да насочват своята енергия в бъдещи проекти и разбира се да се грижат по най-добрия начин за себе си, за семействата си и за бъдещето на света, нашите деца. Много ти благодаря за това прекрасно изказване, за това гостуване и на всички вас, дами, че бяхте с нас. 3 от вас ще получат своя подарък, след като се свържете с мен. Отново напомням, първите 3 дами, които пишат в лично съобщение във Facebook Раис, т.е. Анжела, за жената. Дами, знам, че не ви се иска да приключваме нашата среща, защото винаги имаме какво да попитаме нашите гости, най-вече да се обогатим чрез тяхното знание и чрез вас аудиторията с въпросите, но ще оставим това и за следващата седмица, когато ще ви срещна с още една интересна дама. За сега няма да обявявам коя ще бъде тя, ще бъде изненада. Мария, на теб ти пожелавам да бъдеш не само лайф коуч и мотиватор, а да бъдеш създател на новото, на новата жена, на новото семейство, на новото в проектите, на онова, което светът още не е видял. Дори да го има някъде, така наречения квантов свят разполага с тази информация, ти да бъдеш тази, която ще го заземи, материализира и сподели с дамите. Благодаря ти за всичко, което правиш от сърце днес в тази среща. И в заключение, нека да покажем как с ветрилото се сбогуваме, казваме довиждане. Показваме ветрилото в дясната част на нашето тяло. Имаме точно така права линия в дясната част, да. Сега Мария го показва умишлено в лявата, за да може да го виждате. Не остани така, като огледало ще бъде, но в дясната част се прави.
И винаги като захващате в долната част, накрая ще използвате само едното пръстче. Виждате ли? Най-малкото котрето. И казвате довиждане. Елегантно, финно и приятно. Изключително много ти благодаря и аз за поканата и за доверието. Пожелавам на всички дами здраве, любов, споделеност, енергия за бъдещи проекти и да останат с тебе и да получават от твоите знания, които и предаваш с удоволствие към нас. Благодаря ти още веднъж. Желая на всички невероятна вечер и до скоро. Благодаря. Благодаря ви, дами. Прекрасна вечер ви желаем от нашия екип за жената.